Затвори очи, ако можеш, и поеми дълбоко въздух. Издишай бавно. Още веднъж вдишай и издишай. Ако гледаш това видео точно сега, знай, че това не е случайно. Годината на червеният огнен кон не идва тихо. Тя не пита дали си готов. Тя идва, за да събуди онова в теб, което отдавна знае пътя, но може би се е страхувало да тръгне. Позволи си сега да влезеш в това пространство. Нищо не трябва да правиш, само да бъдеш. Ако си тук сега, ако слушаш тези думи, това не е случайно. Годината на червеният огнен кон не идва тихо. Тя идва, за да събуди. И ти не трябва да правиш нищо, само да бъдеш тук. Годината на червеният огнен кон е една от най-мощните в китайския зодиак. Конят е движение. Конят е свобода. Конят е истина, която не може да бъде държана в клетка. Огънят добавя още нещо – интензитет, решителност, нетърпимост към фалша. А червеното е живот, кръв, сърце, истинска жива енергия. Това е година, в която компромисите стават болезнени, в която почти щастлив вече не стига, в която душата започва да говори по-силно от ума. Много хора ще усетят напрежение, разклащане, рязка нужда от промяна. Това не е наказание. Това е покана. Годината на огнения кон не изисква съвършенство. Тя изисква честност. Тя пита, къде изостави себе си? Къде замълча, когато трябваше да говориш? Къде остана, когато душата ти искаше да тръгне? Това е година, в която старите роли се разпадат, маските падат, илюзиите изгарят, но под пепелта остава нещо много ценно – твоята истинска сила. Огненият кон не разрушава, за да нарани. Той разрушава, за да ни освободи пътя. Тази година не иска от теб да си перфектен. Иска да си честен. Къде се задържа? Аз също влизам в тази година не с всички отговори, но с едно ясно решение да не изоставям себе си повече. Да не вървя срещу сърцето си, само за да има мир навън, защото истинският мир започва вътре. И ако ти си тук, ако слушаш това, значи
и в теб има нещо, което е готово да се събуди. Сега те каня да затвориш очи. Постави едната си ръка върху сърцето, другата върху корема и започни да дишаш бавно. Вдишай, издишай. Представи си път, широк, огрян от топла, червено-златна светлина. В далечината виждаш кон, огнен, но спокоен, силен, но мъдър. Той не те гони, не те дърпа, той чака. Когато си готов, направи крачка към него. Усети как под краката ти земята е жива. Конят се приближава и докосва земята с копито. В този момент в центъра на гърдите ти се появява символ – огнено копито в кръг от светлина. Това е твоят знак за движение, за защита, за вярност към пътя ти. Остани в тишина. Позволи му да се запечата. Годината на червеният огнен кон е път. Не винаги лесен, но истински. Нека този огън да не те изгори, а да ти покаже къде си жив. Кратък ритуал за начало на годината, който можем да направим след медитацията. Ако имаш свещ, запали я сега. Ако нямаш, представи си пламък. Кажи на ум или на глас: избирам да вървя напред с истината си. Избирам движение вместо застой. Избирам себе си с любов и смелост. Постави ръката си на сърцето и направи лек поклон навътре към себе си. Годината на червеният огнен кон е път. Понякога бърз, понякога плашещ, но истински. Нека този огън не те изгори, а да освети стъпките и дните ти. Нека конят да те отведе не навън, а обратно у дома в теб. Благодаря ти, че си тук. Благодаря ти, че избираш осъзнато. И ако
Ако това видео е докоснало нещо в теб, ако си усетил зов, движение или тиха яснота, знай, че си добре дошъл в света на познанието. Тук не търсим готови истини, тук си спомняме. Бъди благословен по пътя си и върви с доверие.